Здравейте и добре дошли в моя канал. Днес ще ви разкажа една вдъхновяваща история на един грузински педагог, който промени света на образованието със своята концепция за хуманна педагогика. Това е история за безусловна любов, уважение към детската душа и силата на добрия пример. Шалва Амонашвили е грузински педагог и автор на концепцията за хуманна педагогика. Неговият подход е прост, но революционен. Децата се нуждаят от безусловна любов, за да се развиват. Това е подход, който поставя личността на детето в центъра. Представете си ситуация. Вие преподавате урок в 4-ти клас. Дете влиза в час с 20 минути закъснение. Какво бихте направили? Учителите, които присъствали на лекцията на Шалва, предложили различни решения да накажат детето, да му напишат лоша оценка или да го изгонят от час. Но Шалва отговорил неочаквано. Здравей, дете мое! Моля те, влез и седни. Не можехме да започнем урока без теб. Чакахме те. Представяте ли си въздействието на тези думи? Шалва вярвал, че когато децата усещат безусловната любов, те ще направят всичко, за да я заслужат. И познайте какво. След няколко дни детето вече не закъснявало. Шалва сам е бил кръгъл двойкаджия до 7-ми клас, но всичко се променило благодарение на една учителка по грузински език, която се отнасяла към него с уважение и интерес. Тя му показала, че е ценен. Това напълно променило живота му и го вдъхновило да създаде концепция за хуманна педагогика. Ето и някои от най-вдъхновяващите съвети на Шалва за учителите. Учителите са спасителният отряд на детските съдби. Раздразненият учител няма право да контактува с деца. Няма нищо по-важно от святата душа на едно дете. Щом си станал учител, бъди герой. Също така искам да ви споделя, че неотдавна попаднах на история за учител, който решил да приложи тези принципи. В неговия клас имало момче, което постоянно нарушавало дисциплината. Вместо да го наказва, учителят започна всеки ден да го хвали за малките му успехи. Само след месец момчето станало един от най-активните ученици в класа. Доказателство, че любовта наистина променя. Любовта и разбирането са най-силните инструменти, които имаме. Какво мислите за този подход? Споделете в коментарите и се абонирайте за още истории.